Да заповяда Леле Аша със семейството си. Само Леле ми Аша иска да играе с дъщеря си и внука си. Да се освободи танцинга, ако обичате. И Биби Аша оканала и Бар Маркес. Само ти чекай май са, Биби. Леле ми Аша дава 10 евро. Иска с внучката си да играе един кючек. Кючека кабазурна. За двете адашки. Ей! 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 Продължават кючеците. Биби Аше и Барапен, Дарангя, чала!